с него си отива на ефтата. И сега ние оставаме едни невръстни сирачета, която 40 години вече чества подсъзнанието на хората, на малки и на голями. И има нещо символично точно преди 40 години тук в зала България. Не. За първи път може би. И за съжаление, точно след 40 години изпращаме точно. За мен той си е жив. Това мисли за всички нас. И това сега като че ли и никога просто тога, че отиде и някой разбира на какво е Значи това е. Готово му е. Колата по резда бе рефрешната е цел. В смисъл всички датчици са свалени и са почистени, са работят, но са били окислени. Да, и са, не са работили. Затова му е давало този проблем там на магистралата. И е тревало да ни послуша, просто не да налива като откачен масло. Но няма значение. Дължи 80 кинт до Бойко. Питай го и виж какво правиме. Щото е сега, като оставяме векторите, мога мина да си я взема от Бойко и да я закарам в бизнес парка, ако е там на работа, да му остава и да взема аудито и да извърка. Айде, виж какво става. Аз пътувам на там. Айде, спасибо.